Това беше много добро. Добре, хора. Не ме раздел. Да, и последния въпрос. Реклами! Тази реклама се отнася за този мейкъшап. Този мейкъшап може да докара проблеми на вашите дечица. Те могат така спокойно да бъдат и да не блъснат. Те докарват малко пъпки на хората. Но важното е, че тя топли за нашите такива... Лепета! Ти ми слагаш кура, живея да си буря, мисълта за него, върху него, перуда. Не искам да се чудя, да теквам принуда. Искам да заспивам и до него да се събудя. И да говоря между нас, и в него какво видя. И обичам да го мразя, ли го вече не разбра. Ти напразно си живял, ако ти не си успял да го пъкнеш без някой да се е разпищял. За тебе имам кутия пълна с мирачки. Лакъм! Добре, сега искам да ми разкажете за вашето семейство, за мъжа ви, имате ли деца?